момента селото е спретнато, просто се развива в такава една посока, свързана с туризма. Покрай туризма тези старите традиционни занаяти за тук, както с отглеждане на бустани, примерно, селото е популярно с производството на пъпеш от поколения. В един момент това почти беше изчезнало. Сега млади хора се захванаха занаята отново и някак си живна същевременно, нали, поради близостта до морето се изкупиха имоти, стегнаха ги. В момента, нали, човек се разходи по улиците и получава едно добро впечатление за село. Като влезете примерно 5 или 10 км навътре, там картинката е съвсем различна, която е в цяла България. И в този ред на мисли, нали, хората, които останахме тук, по един или друг начин го преживяхме това нещо, мисля, че избрахме по-трудния път. Приятелите ми, които се устроиха в чужбина, със сигурност и на тях не им е било лесно, но всички те отидоха в държави, в които има ред създадени, и тези държави не случайно се водят напреднали. Ние ги гоним все още. Ходим с телефони, които са технологично от настоящето, разполагаме с неща от бъдещето буквално, но големия проблем е тук. Това са декади изоставане, които след още поколения вероятно ще се поизравнят нещата, но този момент е далече.